Здравейте, скъпи внучета! Как сте? Аз съм Кико и днес отново ще правим клипче с вас заедно. Спомняте ли си как преди почти една година направих едно клипче какво имам в телефона си? Ами, днес решихме да направим какво имам в iPad-а си. iPad-а ми е iPad от 2017-та, 128 гигабайта. Сложил съм този кейс на Wold, който ми харесва много, защото е твърд, защитава го от удари и самият кавър действа и като смарт кавър, което значи, че като го заключа, се заключва. Така ли, като го затворя. Да, предлагам да се впуснем, да видим какво имам в този iPad, да видим какви тайни имам. И така, това е главният ми екран на iPad-а, който просто е картинка на планетата Земя, там където живеете в момента. И имам най-различни приложения, които са обикновените стоп приложения, които Apple ви слага в устройството, когато си го купите. Първото устройство, първото приложение е FaceTime, второто приложение е календар. FaceTime е за обаждания, ако другия човек, който, с който си общувате, има Apple устройство, просто от обърнах си екрана, просто му звънкате и магията става. После календарът си служи за най-обикновени неща, като например да видите кой ден сме днес, или ако сте отбелязали, че съседката ви Пенка има рожден ден след 2 дни, може да се нагласите, че Пенка има рожден ден след 2 дни. И главно за това е следващото приложение ни е Photos, което е за снимчици, да правите сним. Така да си гледате снимките, ето това са някакви селфита, които аз съм си праскал, някакви скандални снимки, много скандални. После имаме камера. Камерата е за красиви неща. Сега съм на задна камера, обаче съм си го закрил. Здравейте! Внучета, здравейте! Вижте ми коледните лампички. Това съм аз. Вас няма да ви показвам на вас си. След това си имаме приложението Контакти, което ако имате контакти, които са ви в iPhone-а, просто ви отиват и в iPad-а. Така че, да. Другото приложение е часовник. Тук можете да си нагласите алармите, да си гледате такива хронометри, глупости, работи, алармички. В момента аз нямам аларми на iPad-а, просто не намирам смисъл да имам аларма в iPad-а, тъй като докато го отворя, докато го прасна да спре алармата, просто си го правя от телефона, много по-лесно ми е. И затова така. Следващото, което имаме е Maps и всъщност това е приложение, което използвам супер много, но не на iPad-а, а на iPhone-а, защото няма смисъл, iPad-а ми е само Wi-Fi, не е Cellular и нямам Wi-Fi и глупости на него, така да е Cellular неща на него и просто не го използвам на iPad-а, мисля, че за Wi-Fi версията не му е мястото там. Другото приложение ни е Home, което е ако имате някакви смарт гаджети в къщи, Home приложението ви ги контролира, да изгаснете лампи, да ги включите, дъръбъра, но ние не живеем в толкова модерна държава, извинявайте много. Другото приложение е Videos, честно да ви кажа, си нямам и на идея за какво служи това приложение, така като гледам дали няма и да го използвам някога, затова просто го пропускаме. Но от приложението там няма да ви показвам какво имам, защото много от нещата са ми много важни и не искам никой да ги вижда. Там можете да се записвате различни неща, различни идеи, напомняния, списък за купуване, какво ви трябва да сготвите фасул и така нататък. Reminders е приложение, което имате напомняния, примерно да купя с дарма и трябва да купите с дарма, iPad-а ще ви напомня да си купите с дармата. iTunes Store ми е всъщност едно от любимите приложения, защото си купувам музика и много обичам, като излезе някоя нова песен и много се заривя по нея, да си я купя. Ето това са песничките, които съм си купувал до сега. Имам на Ed Sheeran съм купил заглавия Perfect, на Кристиан Костов Глубина, на Word, на Тревър Моран и на Zayn имам неща. Другото приложение е App Store, всички знаят какво е App Store, няма да ви обяснявам. iBooks е за книги, да си купувате електронни книги, да си ги четете на iPad-а, освен ако не сте кьорави като мен. Settings приложението е просто някакво си Settings приложение, което имате настройки тук и така нататък. Това не ви е толкова важно. ABV Mail ми е ABV почтата, просто получавам мейли там, отговарям на мейли, бла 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 и така нататък. VBox 7 приложението съм си го изтеглил просто гледам някакво клипче и батерията ми пада бързо. Изтеглил съм си някакви клипчета, искам да гледам и така нататък. WebEx ми е приложение свързано с работата, което
не мога да ви обясня какво прави, за обучение става въпрос и така нататък. Калкулатор! Това е калкулатор third party, който аз лично съм си изтеглил. Моля ви се спрете да поствате неща. Това е някакъв калкулатор, който просто си изтеглих, който ми върши работа, защото самия iPad няма калкулатор, никога не е имал. PitchLab е приложение, което използвам за да си настроя китарата. Примерно, сега ако се изпишете в това... И ще отчете някакъв тон. Добре, достатъчно. Това беше на първата страница. Долу в дока имам меседжи съобщението, имам Safari, имам Mail, музика. Това са ми песните, които всъщност съм си купил, всичките заглавия и така нататък. Да, в момента съм си пуснал дори Perfect на Ed Sheeran. После имаме файл с приложението, където реално казано можете да си складирате всичко. Ако имате примерно iPhone, iPad, в случая като мен, когато пиша документи на едното, те се прехвърлят автоматично на другото. А ако имате и MacBook, става още по-лесно. Другото, което е, това са трите най-скорошно използвани приложения, които са тук долу в дясно. Отиваме на втората страница, където имаме Tips. Tips е приложение, което ви служи за някакви съвети, които ви дават от Apple, как да си използвате iPad-а, подкаст, не знам как да го използвам и не го използвам. PhotoBooth е приложение от Apple, което просто снимате някакви работи, някакви снимки, ви разцива лицата, бла-бла-бла, нещо, да, виждате. Find Friends, не знам за какво е, не съм го използвал и едва ще го използвам. Find iPhone служи за ако си загубите телефона, ако си загубите iPad-а или AirPods или каквото имате там, да си го намерите, защото е важно ако се загуби да се намери. Facebook е приложение, което всички използват, готино приложение и така нататък. Само се моля някаква простотия да не излезе над фида ми, както стана сега. Facebook page, това са всички страници, които имам в Facebook, да ги контролирам, да ръбъра, да знам какво се случва с тях, няма да заради окей. Messenger, знаете за какво е Messenger, той служи за си чатите с хора от Facebook. Spotify ми е едно от любимите приложения, особено на iPad-а, защото нямаш никакви ограничения на музиката, т.е. можеш да си избереш която си искаш музика, можеш да слушаш по колкото си пъти искаш. И просто нямаш никакви ограничения, много готино приложение за iPad-а. След това имаме SoundCloud, където си слушам някакви песни, които са старички, искам да си купя, ама не искам да давам пари, но ги има някои от тях, затова просто съм решил там да си ги слушам. Нататък имаме MyTelenor и Capture, това са приложения към мобилния ми оператор Telenor. MyTelenor ми показва колко ми е сметката, какви неща имам да плащам, какво съм си платил, какви са ми сметките. Capture е за снимки, да си качвам снимки като в облак. Viber го имам изцяло единствено заради работата си, защото там имаме чата, в който си комуникираме и изобщо не ми трябва Viber. OLX е, като искаш да се циганиш за някакви неща и които не искаш да даваш пари за тях, така да даваш малко пари за неща, да ходиш там. Като мен, например, аз много обичам да пазарувам от OLX. Pages е приложение, в което то е като Word на Microsoft, само че Word е правено по него и тук имам най-различни документи, които ми се синхронизират измежду устройствата. Numbers е като Excel, абсолютно същото е като Excel и така нататък. YouTube приложението, всички знаете какво е YouTube, тук си гледате клипчета, аз много обичам да си гледам клипчета, откакто имам iPad, дори не сядам на компютъра вече, не ми трябва. YouTube студиото ми показва как се движат клиповете ми, колко пари съм си начислил от тях и така нататък. Visco е приложението, с което си обработвам някакви снимки, най-различни снимки имам, примерно тази, оригиналът. И ето това, аз съм я обработил и е станала ето така. Най-различни неща имам тук, които могат да се видят, но на iPad-а съм и по-малко, тъй като обработвам главно на iPhone-а. Ads е приложение, което Facebook е разработил, в което си гледате как ви се движат платените реклами във Facebook, Instagram и така нататък. Тук имаме повечко игри. Ice the Horror Game, това е много, много страшна игра. Нещо като Slender е, но не точно. Абе, доста си е страшно, трябва да събираш едни неща.
сега няма да ви я пускам. Last Day on Earth, това е много готина survival игра, която е много яка, защото иска да е апдейтна, естествено, с зомбите и трябва да се оцелява. Musician ми е приложение за как да се учи, на него се учи да свира на китара, защото свира на китара от 2 месеца. iMovie е приложение от Apple, което за щастие в момента е безплатно и можете да си правите различни проекти, така де, клипчета да си обработвате, бла-бла-бла, тук са всички глупости. Така, с Wizz Air следя всички полети до Германия, защото ще ходим в Тоце и ми трябва да знам колко пари са и къде са. Geekbench 4 ми е приложение, което ми дава информация за устройството ми, как се движи с производителността и така нататък, нали, колко е бързо, бла-бла-бла. Seed ми е приложение, пак свързано с работата, там чета за Apple продуктите. Followers, това приложение винаги съм го отричал, но тъй като нещо ми спада Instagram-а напоследък, следя кой и защо и по каква причина се ме unfollow-нал, но все още не мога да си дам обяснение. GarageBand е приложение от Apple, в което може да правите музика, превръща ви се устройството в професионално такова, примерно вижте. Свирите, има китари и всякакви работи има. Assassin's Creed Identity е игра на Ubisoft, която си купих, за която между другото много съжалявам, че дадох пари, защото е много тъпа. Аз съм фен на Assassin's Creed, обаче това беше някаква абсолютна пародия, отвратителна игра. Suicide Squad, това е игра, която не играя вече, но все още си стои там, ще изтрия се някога. Emacs приложението си го използвам, защото обичам да пазарувам от Emacs, въпреки че напоследък много ме разочароват. Но все пак ще пазарувам от Emacs още. Естествено, че няма да зареди. Convert, това е приложение, което ми идва много хенди, защото ми трябва понякога ще си купувам неща от чужбина и трябва да си пресметна валутата, колко пари ми трябват, в каква валута, бля-бля-бля. Photoshop Express го използвам за някакви обработки, които примерно писко не може да прави. Много рядко го използвам, но все пак се случва да го използвам. И така нататък. Имаме The Amazing Spider-Man 2, която е много яка игра, купих се за 2 лева, защото беше промоционална. Apple Store е онлайн Apple Store и такива неща. Естествено, ние нямаме Apple Store в България, затова не ми дава достъп. И Knights of the Old Republic е игра, която до сега играх, докато ми се зареждаше батерията. Игричката е много готина. Всички, ако сте играли на компютъра и нея трябваше да си купя. Затова е толкова ценна за мен и като цяло внучета, това ми е, тук ми е центъра, това е контрол центъра на iPad-а, който показва всички приложения, които са отваряни. В момента ние с вас отворихме всички възможни приложения, които съществуват и такива неща. Сега да ги затворим, защото е грозно. Тук имаме самолетен режим, бля-бля-бля, Bluetooth, тук ми е музиката, когато спускам музика, от тук си контролирам brightness-а, звука, тук имам screen mirroring, screen recording, камера, най-различни неща. И тук имам различни уиджети, които ми стоят, iOS 11, календар, музика, Siri App Suggestions, бля-бля-бля. И такива нещата, като цяло аз не го използвам, не знам и някой да го използва, супер е безполезно. И това имам на iPad-а си, внучета. Това е. Сега да си оставя iPad-а да ми запази видеото в снимките, защото е супер много памет, сигурно. Това имам в iPad-а си, внучета. Надявам се да ви е било поне малко интересно. Аз не съм така ап гуру като Коце, да имам 100 милиона приложения и да се кефи и да се радвам. Не мога. Имам някакви супер бейсик приложения, но наистина се надявам това видео да ви е харесало. Ви е харесало. Subscribe, бля-бля-бля. Знаете си историята. Това е от мен, внучета. Благодаря ви. Ciao!